С момичета не знаеш, че си втори. Знаме добре. Ти си тук, ела. Прав си ти. Сам ли ще го носи? Сам ли ще го поднася? Си боите сега, няма. Човек може да забрави много неща, но има събития, които съпътстват живота му до край. И едно от тях е героичният подвиг на перущенци. Това е перущенският Великден, който отбелязва не само гибелта на стотиците герои, но и тяхното възкресение и безсмъртие. Разлиствайки по жълтелите страници на историята, пред нас се възправя епоха на героизъм, епоха на хора титани, епоха на саможертвена борба. Не един, а цели 5 века върху плещите на малката българска земя, един народ живее в безправие, вечен страх и черно робство. 5 века не един българин проля кръвта си, не един повярва в свободата. 1876 година. Часът на Възкресението. Паметник на потомствата и вечна слава на героите. Здравейте, войници! Уважаеми госпожи и господа, гост на нашия празник е госпожа Теофана Брадинска, почетен консул на Република Франция в Пловдив. Предоставям думата на кмета на община Перущица, господин Ради Минчев.
Уважаеми съграждани, скъпи гости, изминах 137 години от величавата априлска епопея на кървавата и свят 1876 година. Особено значимо е въстанието на българския народ като изява на българското национално освободително движение през Възраждането по своя териториален обхват и организираност, по броя на участниците, в политическите си резултати и последици. Това въстание не е случайно явление, а резултат на цялото до тогавашно развитие на българското възрожденско общество, плод на усилията на много поколения български патриоти, всеотдайно предани на Отечеството. Неоценимо голямо историческо значение на априлското въстание, предизвикало и ускорило националното освобождение. А времето е онзи фактор, който не омаложава в подвига на героите от април 1876 година, дали живота си в името на свободата. Времето утвърждава делото им като безценно достояние, източник на народно самочувствие и национална гордост. Поздравителни адреси до община Перущица по повод 137-та годишнина от славната априлска епопея през 1876 година бяха получени от президента на Република България Росен Плевнелиев, министъра на физическото възпитание и спорта Петър Стойчев, кмета на община Димитровград Иво Димов, председателя на Общински съвет Димитровград Стефан Димитров, председателя на Синдиката на българските учители Янка Такева, командира на 61-а стрямска механизирана бригада, бригаден генерал Димитър Шевиков. Gangnam Style. Sexy lady. Gangnam Style. Sexy lady. Oppan Gangnam Style. Можете, не знам се къде пътувам, но искам да пътувам! Този
per the faded one. Вятър може да се появи. Може ли да играе ролята на вятър, духа? Всеки може да играе ролята на вятър. Я по-кротко. Да не си мислите, че си нямаме ветрове. I love you, sugar. Я да се прави на какво. Тук е много яко. И пълна смърт. Пак, какво ще правим сега? Чакайте, бе. Това е музея. Това в музеите се е превидяло. Не виждаш ли, че това са някакви панелки само? He's from Donny Dubnik. I don't like it, look like a small village. Ще направим другаде купон. Тук е скучно. Ти можеш ли да спреш да говориш тъпоти на английски? I'm sorry, darling. Тук е много яко, но и аз искам да си ходя. Ей, вижте. Ти, къв си падаш тука? Аз ли? Ти ами, друг не виждаме тука. Аз се грижа за музея. Я го пътува да не си мръднал, музей ми било. Грижа се за музея, ти да не си грижовни, бе. Тук е събрана паметта на пролятата от перущенци кръв. Аз стига, бе. И деца имало, и жени, и старци. Айде, дигаме главите. Не го ли виждате, че ни пързара? Пазараш ли, бе? Пазараш ли, бе? Ей! Аз съм перущица! Магите са тук! Чакай. Тук тръгвайте си! Така ли се влиза тук? Какво за перущица? За перущица и живота си давам! Чакайте, бе, чакайте малко. И после какво? Какво е станало после? Много кръв е пролята тук. Много българи са погинали. И за вас! Кога? Къде? От кого са погинали толкова българи? Спрете се, бе. За наши хора става дума. За българска кръв. Разкажи! Ще ви разкажа! Семето на бунта било хвърлено преди години. Дякон Левски и Даскал Бонев първи посели надеждата за свободна